Здравейте, хора, чакайте да правим това. Сега, искате да видите бати Веско е така. И стакан. Вижте. Не го държа телефона така. Като се преберем, тати ще види. Ето, Величка, ето. И ето на кой ни го даде. Като на Анди Студио. Познайте какво ще правим? Ще снимаме как се прибираме. Ето Никито. Как е Никито? Аз не искам. Знаеш ли тези Ники искам? И аз. Просто ще запаме ни топчета. И знаеш ли какво си може да ги И тях. Отца как има? Окей. Сега взема цигарите жълт. Аз съм с него да... Богомолки. Ето. Искате ли да го включим? Кое? Чакайте. Ето и сега ще го включим и само така. Нищо. Никто бил гладен. Чакайте го. Сега ето. Той да отваря, когато играехме той на глава. Някой Оле, ти реално не е за него. Не, просто той така прави. И сега ти ще го видим. Ако не стане, не знам. Ето, вижте. Пуска такова. Легло. Да. Легло. Пуска въздух. Легло. Оше, не се пада. Какво стана бе? Легло. Какво ти се памна? Николай. Пуршет се памна. Не, Николай. за малко, ама. Николай. Гледайте, пушек. Идем да няма. То е, ако искате да знаете. После в коментари ще ви напишете парфюм е или вода. Какво е? Че е хубаво. Издадих нещо, нали? Пишете в коментари. Пишете. Иначе, който познае, трябва да дойде в центъра Ласковец на паметника и трябва да ще му дам подпис. Заради това пишете в коментари как по-бързо да съберем парички с косито. То ние събираме 100 ля за какво беше бе? За да за магазина да ходим и също ще купим листи да ги напишем и да ви ги раздадем. Разбрахте ли? Заради това отивайте под линка. Е тук горе някъде ще ви дойде. Е тук горе. Ама сега вижте най-гадното
Извънземно, ето извънземно. Вижи, ето къс. Елена. Ето Бочко. Бочко. Ето Бочко. Бочко! Виж, Бочка се показва на камерата. Бочко. Ето на бебето кръпчинцето. Даже на бебето. А тебе хубаво, не на въздуха. Епе! Ето на сестричката ми чантичката. Не знам, малко ще спирам видеото, защото нямам. Ето там е къщичката. Ето, и там. Ето гледайте. Искате да видите нощна къщичка. Вътре има свещ. Ето. Нози пусни. И така. Пристани! Нека полека ще ги снимаме. И сега ето гледайте навънка. Вижте коя хубава гледка. Ето. Вали навънка, както гледате. Ето кухнята ви. Тук има много работа. Ще да разглеждаш децата, остана. Защо? Чакай малко. Защо не разделяш? Защо? Идва! Кажи. Няма и слушай. Сега пауза ще направим за малко. Хора, да ви покажа нещо. Така, ще направим така. Гледайте. Как да се качим? Ето. Опа! Виж ги! Виж ги! Краси! Давай, краси! Колонда! Искате да видите друга клонка? Само тя е вътре. И тя е там горе. Пишете в коментари дали тук е по-хубаво или в другата квартира е по-хубаво. Говорите в коментарите, напишете коя квартира е най-хубава. Тая има още стая. А другата квартира ще ви я покажа. Имаме в едно видео. Ай сега аз съм тук, пък аз тук. За сега Айде. гледайте тук каква гледка е. Гледайте. Снега изчезна. Снега изчезна. Сега мене. Снега изчезна. Там дете. Там дете. Ето го. Сега изчезна. Сега не можем да го видим.
Спокойно. Я съжалявам. Ето, гледайте. Навънка е дъждовно. Както гледате, капки има. Аз изследвам то. Пишете в коментари вътре каква швещ има. Гледайте, по-близко ще ви покажа. За да ви е по-лесно. Ама краси не бягай. Вътре каква швест има? Червена, синя, жълта. Отговаряте в коментари напишете какъв цвят свещи. И ухата. Ето ще ви покажа. За сега пишете в коментари как бати Веско как може как красито. Сега време ти да ти не искаш, да бягам. Ето, отгоре сме. Ей тук. Ето. Лампата. Ой, яма свали. Ай, сега се каже. Ой, Ей, да му следвате. Ей. Чакай. Лампички има. Много си тежка ти. Ще може да държи, само подтържа. Прасете. Айде, Чичо! Още по-голямо. Чичо, айде! Я пък. Я на неговото, че много си тежка. За сега ще приключваме. Махни са! Айде, чао. Чао. Забравихме нещо. Абонирайте се за канала. Абонирайте се с камбанката и с лайка. Разбийте го лайка. С сила го лайкнете. Разбрахте ли? 3, 2, 1, старт! 1. Броя до 3. Трябва да се абонирайте с камбанката на канала ми и с лайка. 1, 2, 3. Защо? Ако сте се абонирали, напишете в коментари. Айде, чао!